и два, докосвам, натискам, спусък, втори, трети, стъпка, кръстосвам, стъпка, и два, спусък, втори, трети, стъпка, кръстосвам, стъпка, подход, два. Четири и първа, втора, трета, четвърта, подход, стъпка отпред. Готови? И първа, втора, трета, четвърта, подход, стъпка отпред, от началото до тук. Три и раз и два. Докосвам, натискам, спусък, втори, трети, стъпка, кръстосвам, стъпка, подход, кръгче, първа, втора, трета, четвърта, подход, стъпка отпред. Две се свободите. Ляво пори, край, започни с подход на ляво пори, 10 в различка, готови? Слушайте. Раз, два, подход, два, три, четири. Хайде, само това. Три и засичам. Подход, два, три, четири. Готови? И засичам. Подход, два. Този подход много важно пренебрегвате. Засичам. Подход, два, три, четири. И завършваме с подход, стъпка отпред, в дясно и в ляво. Раз и два и. Това е финал. Така, хайде бавно. Първа част, втора част, трета. И раз и два. Докосвам, натискам. Спусък, втори, трети, стъпка, кръстосвам, стъпка, подход, кръгче. Първа, втора, трета, четвърта. Подход, стъпка, сега, засичам. Раз и два. Готови от начало. Раз и два. Спусък, втори, трети, стъпка, кръстосвам, стъпка, подход, кръгче. Първа, втора, трета, четвърта. И два, раз и два. Засичам.